Така, нека да започваме. Днес е 22 юни 2021 година. Ще направим редовната среща на клуба, където ще разгледаме един комплексен анализ за седмицата на основните валутни двойки и някои други. Да видим какво предлага пазара. Почнем с евро-долар. Сега, лятото вече започва да се разгаря, но пазарите върват добре. Има движения. Сега други въпрос е, че нас малко вече почва да ни мързи да работим, но като лека-лека нещо, ако има да хванем и да използваме това, че лятото за финансовите пазари все още не е дошло. Така, този месец, тук на месечна графика имаме отблъскване от това ниво на съпротива на по-големите графики. Така, тук сега се образува една консолидация, която може да бъде някаква фигура, дайде да не казваме сега какво. Но след като излезем от консолидацията, по един подходящ начин ще можем да разгледаме. Ще можем да видим на къде евентуално ще тръгне пазара. Така че тук така една много сериозна консолидация на седмична графика. За съжаление, това е една висока графика и изходът от тази консолидация няма да бъде, вероятно няма да бъде много скоро. Може би пък това ще продължи цялото лято. Тази консолидация, я да видим така, ако грубо направим една такава сметка, от този момент до тук някъде поне 20. Какво е това? 20 периода на седмична графика, така е доста дълъг период. 10 седмици, са колко? Примерно 2 месеца. Да, около 2 месеца, 2 месеца и нещо, са 10 седмици. Така че това е горе-долу ситуацията. Но, да видим. На по-низките графики, сега тук на дневни графики, е нисходяща. Тук имаше една хубава трета точка, която се отработи по един прекрасен начин, бързо-бързо, така с един нисходящ. Той сега на 4 часа се оформя тази фигура, като може да я вземем и за глава и рамене. Добре оформена фигура. В същото време 4 часовия тренд, не знам, тук няма, по-скоро нямаме 4 часов тренд. Да видим Швейцария. Така, ето тук също една консолидация се оформя, но някак си тази консолидация е пробила тук това ниво, след това сериозно връщане и в момента отново сякаш се устремява възходящо. На дневна графика сериозен възходящ импулс, тук с супът костенурки, двойно дъно, но все още нямаме тренд тук на дневна графика. На 4 часа тренда е на лице. Сега тук тази фигура, която на еврото така за сега по-скоро прилича на и швейцарска франка на 4 часа няма все още така толкова добре оформено, както и първото рамо не е особено добре оформено. Възможно е това въобще да не бъде и глава и рамене и да кажем редовното обяснение, че ние тук не даваме препоръки за сключване на търговски сделки, просто обменяме идеи. Така че тук това е, също ще чакаме да видим изход от една подобна консолидация, но през цялото това време трябва да е възходящ. Тук нещата в момента са доста сериозни.
така, стигаме до паунда. Паунда тук на дневна графика по-скоро нямаме тренд сега. Или имаме подготовка за един изходящ тренд. Тук така, ако го направим, е много добре. Просто тук ни трябва някъде едно, един връх и тогава евентуално да кажем, че имаме тренд. Но по-скоро сега сме в една рейнджова ситуация, заключена между ето тези нива. 1.38 кръгло даже може да се вземе и така. И ето тук 1.42 също кръгло може да се вземе. Така че цената сега е заключена между тези две нива на дневна графика и не можем да кажем, че имаме тренд. На 4 часа, ето тук също се оформя нещо като глава и равнение за сега. Да видим дали ще имаме вход по това. Така, стигаме до йената, която винаги е на търсене. Останалите, тук имаме в момента сериозно ниво на съпротива на дневна графика. Също сме на ниво на съпротива, тук дневния тренд май не мръдно, и какво става? Ще му вземем така от тук. Да видим какво ще покаже. Общо взето нищо. Да, нищо интересно. Да, тук също е момент за въздържане. Много силно ниво имаме тук отгоре. Но днес виждате какво хубаво импулсно движение е възходящо. На 4 часа нищо нямаме. Сега се опитваме да направим исторически максимум, но все още не успяваме. Така че и тук нищо. Така, тук на канадеца отиваме. Сега сякаш този тренд приключва, но още не е приключил. Тук на седмична графика тренда все още надолу. На дневна се опитва да обърне, но може би по-скоро е надолу все още е тренда. Нещо такова. На 4 часа оформя, може и като глава и рамене да се търси ето така. Така че това може да чакаме, въпреки че първото време е много зле оформено. Аз тук бих съобразил с някакви други линии, но то няма. Няма какво да се съобразим. Така че някакво нисходящо движение тук е възможно да се получи. Така че това е което имаме при еврото, Швейцария, паунда и Канада. Някакви фигури оформени на 4 часа, които все още не са дали вход, но може да се надяваме. Я да видим сега Австралия и Нова Зеландия какво правят. Така, тук това за какво го мислихме, за един диамант, който тук някъде даде вход, може и да се изпълнил, така като гледам, да премерим. Къде ще го вземем обаче, дали от тук? Къде ще го вземем от тук, така, по опашките, така, по-консервативно, ето го, абсолютно точно. Фигурата се е изпълнила. Точно ли е? Абсолютно да. Е, още малко остава така, ако така, както съм го сложил. Го вземем, но обнови вадим едни 10%, знаете там за застраховка и нещата, може да се каже, че се изпълни по този диамант. Диамантът обаче е така, може да някой да каже, че отваря и един двоен връх, а пък даже глава и рамене, въпреки че по-скоро си е диамант, но ако се отработи като двоен връх, ще имаме още 270 пипса. Доста по-надолу, като като това ниво, където тук. Така го смятаме. Хайде да го отбележим това в следващите седмици какво ще даде. Точно до това ниво. Никак не е лошо, ако сега тръгне един тренд надолу, да се търси някакъв ход. Тук глава и рамене, които се отработиха много хубаво. Сега също тук очакваме някакъв тренд да започне. Евентуално за едно нисходящо движение, което би трябвало да предопредели и при другите валути. Така едно продължаване на
на растежа на долара, нещата изглеждат ето така, на една графика, добра оформена. Тук вила на Андреус, който е любител, също може да проследи. Вероятно ще се получи. Сега тук има една диагонална подкрепа от месечна графика, тя да видим как се прави тази сигурност. Не знам, не е много ясно изразена, така че може би няма да се съобразява с нея, но все пак сега е момент, вероятно за някаква корекция, напълно възможно да имаме една корекция около 50-60 пипса до обратно за тест на това седмично ниво. А на 4 часа се оформя фигурата двойно дъно, за съжаление не съразмерно двойно дъно. Тук потенциалът не е толкова добър, колкото ни се иска. Но може да просто да го наблюдаваме и евентуално тези от вас, които са любители на по-низките графики, да кажем, могат да търсят нещо на Харшемор, примерно тук някакъв тренд. То вече, тренд, да, то тя трета точка и тук, да, би могло да се търси още някакво развитие на H1, а защо не да вземете и двойното дъно по този начин тук на H1. Тук е за 40 пипса, това е добре, а тук е за колко? Тук е също и от толкова горе. Но все още тук няма вход, докато на H1 също няма вход, но някакси, а тук на H1 има и глава и рамене, която се изпълнява. Добре, но да не слизаме толкова ниско, ако искаше да направи някакъв преглед така. Стигаме до Нова Зеландия. При Нова Зеландия тук този диамант така стои добре. Тук пак въпросът е откъде ще се взима диаманта. И ако се взима така, той е изпълнен вече. И сега може да търсим и някакъв двоен връх. Да, допустимо е да прави това нещо. Тоест да дойдем до тук. Това е една средносрочна цел за изпълнение. Така, да. Ето тук е едно кръгло число 0,67. Добра цел за изпълнение. Сега остава и да изпълни. Разбира се, тук какво е това? Този, да, ако си спомняте, това, което наблюдавахме тук, този разширяващ се триъгълник, той се изпълни така между времено. По един прекрасен, прекрасен начин. Просто като нарисувам на тук. Много добре. И сега, тук на 4 часа, също може да се търси някаква тренда, обръщаща фигура. Тренда е долу и да кажем, че да опитаме евентуално да намерим така глава и рамене. Това нещо на 1 час може и да е пробило, да, отдавна. И тук сега на 1 час имаме, не знам, някакси трета точка на този тренд, не е толкова добър. На 4 часа ще търсим една трета точка, евентуално. Да, Нова Зеландия хубаво се развива напоследък, техниките са доста добре. Хайде да бързо сега да минем евро иена и паунд-чейна, тези два кроса на иената. Тук имаме трета точка, даже и четвърта. Много дневна графика вече може да си мислим дали тренда не е нисходящ, като по този начин. Аз мисля, че вече е нисходящ. Въпросът е, че може да има промяна на ъгъла на тренда, но за сега тренда и това също може на Овили на Андрюс да се, тук виждам, че има любители, да се подведне как стои. А на 4 часа, тук вече тази евентуално така, както някой види тренда, тя вече сериозен импулс имаме, който да бъде да изпълни тази корекция. Като корекцията, дали ще смятаме от тук, това е 320 пипста, което какво значи 160, ето 160, тук е 160,
това, ако я смятам от тук, 300 и, да кажем, 400 пипса кръгло, малко да погледнем, 400 пипса на 4 часа, това прави 200 пипса, което е пак тук, тук 200 пипса, така че добър момент за приключване на корекцията, но тя още не е приключила. Тук по японски свещи може да се хване, може пък и да, ето това ниво да бъде уважено. Така че тук това е също един вариант за реализация, но няма много за какво да се хванем за сега. Трябва да се чака. Така, паунтиена, какво имаме? Също корекция, долу подобна. Тук хубава глава и рамене. Е, колко да е хубава, но вече е минал входа. Сега, може би на един час да си вземе, но да е минал входа, сега вече не остава да търсим такова. Тренд. Възходящ тренд. Тук евентуално но някак си няма пространство много свободно. Ще видим, ако имаме добър тренд, може да го търсим, а тук нека да видим къде ще дойде целта на тези глава. Едно не, въпросът е обаче, че тук имаме фалшив пролив, нека да вземем по този начин. Нещо такова. Добре, мисля, че става, но вече е късно за ход. Който я е взел, добре. Стигаме до златото. Какво прави златото? Мотае се в момента. Тук този нисходящ тренд сякаш приключва. Да, сякаш приключва този нисходящ тренд. Тук сме на ниво на подкрепа. И сега мога да чакаме някаква реакция от това ниво. Тук двойния връх е изпълнен вече. Третата точка е изпълнена. Сега междувременно пък може да се очертае един нисходящ тренд, но очакваме корективно движение при златото за сега. Друго няма какво, а може пък и тук един флаг да дочакаме. Ще видим. Тук се оформя на 4 часа интересна фигура, може да се вземе и като глава и равене, само че точно как ще се вземе другия въпрос, може би ето така или ето така. Но глава и равене за сега. Ще чакаме. Среброто какво прави? Така. Добре. Тук това, как го взехме ли го минали път, като какво мислехме за триъгълник или за глава и рамене, ето по този начин. Да, ето тук затваря шията. Това е другото рамо. Добре. То е изпълнено вече и е дошло до вече това ниво. То не пасва много добре, но така изглежда. Сега това ниво, то тук това ниво, ниво малко странно така. Да, доста странно ми се следи, така че по-скоро без него. Значи тук ще имаме едно ниво. Много мога сега да го взема, както и вече. И тук евентуално също флаг, както при златото, или някакво обръщане, но тук е доста по-размито, отколкото при златото. Както и да е, идеята за флаг на дневна графика на среброто стои много хубаво. Много хубаво стои, може би. Тук ще търсим да се изпълни. Какво? Мисля, че лека-лека приключихме с нашия план за комплексен анализ. Добре, ще видим биткоина. Един път не го и гледахме биткоина, мисля, че го гледахме. Триъгълник. А, да. Един път мисля, че го гледахме и там говорихме, че при биткоина триъгълник, т.е. нисходящо движение не е приключило, както виждаме, е продължило е още. Днес имаме тук така едни опашки. Но казахме миналия път, ако си спомняте, че при Ethereum това е така по-ясно изразен този триъгълник. Мисля, че при Ethereum, за Ethereum говорихме, ето го триъгълника сме добре очертали, ето го как се е изпълнило по един прекрасен начин. Така че тук
който е любител на тия неща, евентуално би могъл да вземе добри пари. Тоест, това, което говорихме миналия път, се изпълни сега, не че всеки път ще е така. Но не. За сега е така. И както и при Лайткоина, така също добре изразен триъгълник, и той се е изпълнил по един добър начин тук. Значи, добре. Тук дано на някой да сме помогнали. Аз лично това не съм го търгувал тук при криптовалутите. Много рядко да взема да се излъжи от тъсна някоя сделка. Така, добре, еми, това е, и сега няма какво. Сега няма, тук нисходящия тренд е валиден. Друго нещо, какво има да интересува или нещо друго. Как е тренд? Еми, тренда, как да е, да знам аз как е така. Значи така, смятам, че е тренда в момента и евентуално започва след триъгълника или нов тренд. Но за сега сме в тези, тук този тренд канал. Ами на 4 часа, нищо, аз не мисля, че има смисъл да ходим на 4 часа. Аз не виждам нищо на 4 часа, като да гледаме това. Един от биткоина, да видим този тренд при биткоина ще е така, и тук имаме един нов ъгъл по този начин. Така че това е сега тренда, е нисходящ при биткоина, как сте, тук сте горе-долу. Така сега и тук е това рамо. Сякаш ще тръгне един като нов тренд по него, но къде ще е? Това вече е друг въпрос. Тук е много размито с тези огромни гапове и разминаващи се свещи. Но добре, сега не е лошо. Не е лошо като за криптовалута, технически виждате за една седмица добре изпълни техническата картина. Окей, и това е тук за криптовалута. Да, така и така сме на индексите, ама кой индекс ви интересува? Dow Jones. Кой? Dow Jones, S&P, да видим тук. Нещо нямаме трендове много. Много не сме го гледали. Той продължава възходящо, след като пада долара. След като се попай долара, повишава се напоследък. Така. Тук се повишава индекса. Не знам. Не знам. Фундаментално не е толкова силна страна фундамента, така че по-добре не ме слушайте и да не говоря за фундамент, но технически тук общо взето тренда за сега все още е възходящ, защото имаме по-висок връх от предишен връх, ето този. Това е тук. 4 часа, въобще не го гледайте, въобще не гледайте тези неща. Тези неща предимно за нагоре, да, но нищо, тук е просто нищо. По-добре да не го гледаме. Окей. Ами с това да приключим. Освен. Ако нямате нищо против евро, Нова Зеландия. Добре, да видим евро, Нова Зеландия. Ако има други някакви въпроси, пишете. Ако не, приключим своята Евро-Нова Зеландия. Какво става с Евро-Нова Зеландия? Тук задържа доста дълго време, задържа на тези нива. Като цяло тренда е възходящ обаче на месечна графика. Така ми се вижда. Не греша. Хайде, ще направим един по-задълбочен анализ, просто да го видим. Да, тренда е възходящ. Въпросът е, че ето тук на едно силно ниво. Тя цената сега е на него. Това ниво. И още не се е определила, така както е за момента, просто още не се е определила. Сега това ниво обаче тук доста е размито в последно време, все пак го има, сега би го сложил вече. Това ниво. Тоест, по-скоро сме за нагоре, така погледнато, на месечна графика, което не би трябвало много да ни интересува. Тук също тренда е възходящ. На седмична, на дневна. Дневна, тук да вземем някакси полза.
Не, мисля, що той розходящий. Це от коли ще взаємо, треба мені хубаво за побернення середнічна ситуація. Това е възходящия тренд на седмична графика. Да, доста добре стои. На дневна тогава, вероятно, ще трябва вероятно. И сега тук един флаг ще дойде, много хубав. А има и един също е такъв 4 часа. Да го продължи, това май е получил. Да. Така, все още този тренд е валиден. Валиден. Да, добре, добре. Всичко е за нагоре. На един час обаче имаме боен връх, да кажем. Боен връх. Да кажем двоен връх. Който ако не се изпълни, да, още малко трябва за да се изпълни, ето точно до тук, 54. Други въпроса, че тук имаме серия от фалшиви пробили, вероятно трябва да търсим 38. Както и да е, при пробив на ето такава една линия на тренда, може да търсим и триъгълник тук на един час. Да, много хубава ситуация, много интересна ситуация. Но дневна, дневна този, ето един флаг, ако се получи, най-добре. Най-най-добре. Добре, ами това е за днес. Въпроси, приятна вечер, успешен трейдинг, чао следващия път.